Добре дошли в моя канал в YouTube. Коледа е най-хубавото време в годината, защото прекарваме повече време с близките си, украсяваме дома, децата се вълнуват и един от специалните моменти на Коледа са приказките, защото са пълни с вълшебство и чудеса. Във Facebook страницата на Олио Калиакра през целия месец декември ще има празнични рецепти, вдъхновени от приказки от цял свят. И аз се вдъхнових от една такава приказка за нашата житена питка. И сега ще ви покажа как се прави коледна питка с паричка. Ще ни трябва кисело мляко, брашно, яйца, олио, сода и сусамово семе. Започвам замесването на празничната коледна питка с паричка. Първо трябва да смеся кисело мляко с сода и да оставя содата да загасне. Сега разбърквам добре и изчаквам да се получат балончета. Щом се получат балончетата, характерни за сода с мляко, започвам добавянето на захар и на сол. И сега трябва да сипя олио. В тази рецепта използвам Олио Калиакра първа преса, защото придава традиционен вкус на всяко ястие и мога да съм сигурен, че рецептата ще стане сполучлива още от първото приготвяне, тъй като пресоването на семената е само един път. И оттам идва името първа преса. Така се запазва техния натурален вкус и аромат. В купа съм сложил брашно и трябва да изсипя киселото мляко. Тази питка се прави много лесно, като тестото се бърка с лъжица. Слагам едно яйце и белтъка на второто. Сега обърквам всичко много добре. Тестото не трябва да е гъсто. Ще видите как изглежда след малко. Щом тестото поеме брашното и е меко и влажно, го прехвърлям в тавичка, която намазвам с олио. Ако имате съмнение относно покритието на тавичката, за всеки случай, освен мазнина, сложете и малко брашно. В миналото слагали сребърна паричка, сега слагаме каквато има. Добре измита, обаче за всеки случай я заливам с вряла вода. След като изварих паричката, я завивам в фолио. Тестото не трябва да е твърдо, трябва да е меко, да е влажно. И сега тук някъде ще сложим паричката. Ето, например, тук. А сега ще разбия жълтъка, който запазих с малко вода и ще намажа повърхността. И поръсвам с сусамово семе. Това е привнесено от Харманлийския край. В този район, знаете, правят най-вкусния сусамов тахан. В Тополовград също. Така че там на една Коледа точно такава питка ни направиха с сусамово семе по стара българска традиция. Ето така, нека да има. Трябва да се затопли фурната до 200 градуса. Първите 10 минути печем на тази температура, желателно в средата на фурната. И след това намалявам на 180 и довършвам изпичането.
Начупих питката с надеждата в моето парче да се падне паричката, но до година. Важното е да сме здрави. И без паричка съм сигурен, че това ще бъде така. Весели празници и много настроение в кухнята. Очаквайте и други интересни рецепти, както за празниците, така и за дните след това в нашия канал в YouTube. Благодаря на Олю Калякра за спонсорството на това предаване и празничното настроение. До нови срещи! Довиждане!